БНТ подкаст. Здравейте, вие сте с БНТ подкаст, Къде живеем. Аз съм Камен Коларов. БНТ е медиен партньор на конференцията Placemaking Connected България. БНТ подкаст, Къде живеем, гостува на форума. Разговарям с Ласка Ненова, основател на БГ Бъди активен. Здравей, Ласка. Здравейте. Първо да поясним, какво е Placemaking, Placemaker? Имат ли български заместители тези думички? Все още няма, но днес ще се опитаме да разберем какво е placemaking на български. Ние лично превеждаме placemaking като местоправене, малко е буквално, но всъщност placemaking и placemaker, те са колкото движения за подобряване на публичните пространства, толкова и философия. Това да си placemaker е да бъдеш и философ, който обича града и хората. Много сложно звучи. Да бъдеш философ? Да. Не, аз мисля, че да бъдеш философ е ново, може би, загубено умение във всички нас и това умението да седнем, да помислим къде живеем, като подкаста и как може да направим пространството около нас по-добре. Добре, но все пак кой може да бъде placemaker, защото каза, че те са свързани с местата, където живеем, да ги преправим, да ги направим по-добри за нас. Това не е ли свързано с някакви, как да кажа, по-специални експертни умения, архитект, дизайн, урбанист? Прекрасен въпрос, защото 5 години назад, когато аз лично започвах с плейсмейкинга, аз също си задавах този въпрос. Аз не съм урбанист, аз не съм архитект, аз съм специалист маркетинг, проектен менеджер. И задавах въпроса, мога ли да бъда плейсмейкър? И всъщност отговорът е да, всеки един от нас може да бъде плейсмейкър, защото ние чрез плейсмейкинга, чрез инструментите на плейсмейкинга обединяваме различните сектори. Архитекти, урбанисти, инженери, дизайнери, общински служители, държавни служители, граждани, защото в плейсмейкинга общността и човека са експертите. Местата, на които ние харесваме, местата, които ние чувстваме наши, това са местата, в които ние сме участвали в създаването и в опазването. Много често обяснявате хората, които се занимават с placemaking, че идеята трябва да тръгне отдолу нагоре двигателя. Какво означава? Това изслучва ли се реално? В България се случва, да. А какво означава? Означава, давам един пример, днес вие сте с нас на Сточна гара. Сточна гара е едно пространство, една сграда, която от доста време е изоставена. И в случая нашите колеги, с които работим от Градоскоп, те осъзнават потенциала на това пространство, осъзнават, че то се разрушава и не се използва и започват да се събират заедно с гражданите, т.е. създават една широка, как да кажа, една широка група от хора, които са заинтересувани това място да бъде възстановено. И енергията наистина идва отдолу нагоре, не идва от общината, която, примерно, казва, това е много занемерено, дайте ще го бутнем, ще построим 6 нови блока. Не, идва от общността, която казва, знаете ли, това място може да стане един чудесен град. Това е 3 години назад. Започват да се събират, започват да работят, започват да изграждат една критична маса от хора, които работят заедно, започват постъпления и към НКЖ, които нали, поддържат, т.е. Да. Сградата е тяхна собственост, започват работа с общината и започват работа по пространството. И това е един процес, в който всички имат участие и изразяват своето мнение. Тъкмо ще сега да попитам, в този целия процес много хора са намесени, институции, кой е водещ? Общността е водеща. Винаги има, разбира се, винаги има една група от експерти, защото няма как, това е една много сериозна, нали? Ако вземем тази сграда като placemaking инициатива, тя е изключително сериозна и дългосрочна като намеса. И тук има различен набор от експерти, от инженери, архитекти, дизайнери. Но когато говорим за placemaking в по-малки мащаби, пред блок, в квартала, кварталната градинка,
чешмата около, примерно, центъра. Това са все места, в които ние имаме нужда от подкрепа на различните институции, на различните, как да кажа, те не са играчи, но участници в този процес, но в същото време плейсмейкинга ние също казваме, че е по-бърз, по-ефтин и по-устойчив. И когато говорим за плейсмейкинг, ние също казваме плейсмейкинг, фул стоп не съществува. Когато ние правим местоправене, то е един постоянен процес, защото едно пространство никога не е завършено. Нали? Не е като един площад, спечеленен конкурс, площада е готов и сме приключили. Не. Ние винаги продължаваме да работим и да добавяме стойност. Да се върнем отново към идеята, защото ми е любопитно. Има много граждански организации. За добро или за лошо, всъщност по-скоро може би за добро, се множат. Още сигурно толкова има неформални общности. Да. Сигурно спомена междублоково пространство. От 5 входа 3 ще имат едно мнение какво трябва да се случи там. Другите 2 ще искат нещо друго да се направи. Кой центрира идеята, която трябва да бъде представена пред общината за сътрудничество? Защото предполагам, че ако за едно и също място се конкурира 3-4 идеи, общината е най-лесно да откаже. Добре, за да мога да отговоря на този въпрос, трябва да те върна малко към процеса. Когато ние казваме, че имаме един плейсмейкинг процес, той е доста по-дълъг. Нали? Той не е в един ден, два дена, три дена. Първата стъпка в този процес е и когато имаме гражданската организация или неформалната организация, т.е. 4 човека от входа им е писнало от състоянието на входа, те се събират заедно. Първата стъпка, която се прави, е да се направи едно общностно събиране. И както ти каза, 3 хода, 6 ще имат различно мнение. Но в инструментите, които и плейсмейкинг методологията предлага, те се наричат социални активатори, те се наричат точкова демокрация, т.е. има много различни инструменти, които подпомагат активистите и хората, които, нали, имат първи стъпки в плейсмейкинга, са тези общностни събирания, в които се идентифицират всичките предизвикателства, пред които, нали, този екип от активисти иска да работи. След като те се идентифицират, минаваме на следващата стъпка. Те се подлагат на обсъждане, защото, нали, това казах в началото, общността е експерта. Но за да може общността да е експерта, ние трябва да намерим чрез дискусия или дискусии центъра. Когато, нали, хората бъдат включвани, бива обяснено, примерно, ако ти искаш да сложиш чешма с вода в твоята градинка, но няма тръби и трябва да се намеси общината, то това е един много дълъг процес. Тоест, едни искат пейк, други не искат пейк, защото е шумно. Едни искат футболни врати, други не искат футболни врати, защото пак е шумно. Нали? Различните възрасти, различните сформирования на семействата с малки деца, с пораснали деца. И този процес, то обикновено отнема между 3 и 6 месеца. Той не е кратък процес. След този процес, след избора на всички заедно какво да правят, идва третата стъпка, в която ние активизираме пространството. Тоест, то не се започва с една огромна инвестиция, да излеем 20 тона бетон и да вдигнем стени. Те се започва с такива намеси, които също се наричат тактически намеси. Тоест, ние сковаваме една пейка, слагаме няколко сакси, може би измисляме някакъв алтернатива на фонтан и пробваме, нали, как пространството и хората взаимодействат. И след като имаме тези намеси, вече решаваме какво по-дългосрочно да направим, което отново не е сложен инфраструктурен проблем, след което вече, нали, общността тя участва в този процес, вече го припознава пространството като нейно и започва да го поддържа и да го опазва. И имаме в България вече доста добри примери на този процес, когато осъществен във всичките му стъпки, че пространствата не завършват занемарено. А кой финансира създаването? Общността ли се разчита тя сама да намери финансиране или на общината? Или пък да включим трета страна, бизнеса, защо не? Да, ще дам пример от наш проект в Карлово. Като първа... Само ако може без марки да споменаваме. Да, като първа стъпка, не, само общината. Общината може, нали? Наш проект в Карлово, в който заедно с местната общност, с НПО организация, която с младежи се занимава, при отворена покана те поискаха да направят пространство, което е за спорт и за култура. Ние започнахме процеса, разбира се, подкрепени от финансиране от проект европейски, което е много малко финансиране. И
с въвличането на общността, стъпка по стъпка, нали, въвлякахме общината. Както общината казваше, нали, ние нямаме хора, няма това, няма това, в един момент кмета на Карлово дойде и той казва, тук има чешма, аз ще я възстановя. Възстановиха чешмата. След това хората казаха, да, но пътеките са занимерени, изпрати хора, прави пътеките. Общината финансира. Ние направихме баскетболно игрище. Човек със собствен бизнес, който живее отсреща, каза, ма това хубаво игрище не може без баскетболни кошолки. Сложиха баскетболни кошолки. После някой друг каза, ма знаете ли, тези цветя всичките ще измършат, сложим отводнителна система. И т.е. когато, особено в нашата страна, нали, не говорим за западните държави, където има фондове дадени на общините за такива общности дейности, изключително, нали, с първите стъпки, изключително много хора се намесиха, дадаха труд, дадаха финанси, дадаха материали. Добрият пример увлича. Добрият Когато пример виждаш, увлича. Когато виждаш, че нещо наистина да. Се случва, то увлича. А всъщност нашата борба е голяма част, т.е. всички общини в България да припознаят ползите от плейсмейкинга и да създадат такива фондове, които да бъдат чрез отворени покани, отворени за гражданите. Тук е място да те попитам, какво е нивото, да го кажем, на плейсмейкинг културата у нас и кой има повече да учи? Институциите или гражданските организации? Аз бих казала, че отново е до хората в институциите, в гражданските организации, защото, нали, ние не можем да унифицираме общини и граждански организации. Мисля, че това, което е важно за много граждански организации да разберат, че това, че не са архитекти и урбанисти, не ги спира да са плейсмейкъри, защото те винаги могат да поискат помощ. В същото време, в част от общините и бих казал в по-малките общини, плейсмейкинга, отново от нашия опит с разпространение на плейсмейкинг из България, че те са много отворени и са отворени да учат, но не навсякъде. Тоест, тук говорим за един по-продължителен процес на учене и на отвореност, който аз забелязвам, че се развива. А и днес на форума има много представители на общини, представители на Асоциацията на общините в България, което ясно показва, че има интерес за учене. Да завършим с това. Конференцията започна с темата защо се връзваме. Защо се връзваме? Защо се връзваме? Защо се връзваме? За нас тази работа с различна експертиза, обвързано с една обща цел, и тя е да живеем по-здравословно, по-чисти, по-приятни градове, от които не се опитваме да избягаме, нали, да разберем защо градовете са важни за нас. Тази обвързаност е изключително важна, за да не сме еднопосочни. И точно затова избрахме, нали, и това име. Да се обединим, да се обвържим и да работим заедно. Добре, благодаря ти. Ласка Ненова, основател на БГ Бъди Активен, гост в БНТ подкаст Къде живеем. Ще ни намерите в YouTube канала на БНТ Пловдив и в БНТ подкаст каналите в звуковите платформи. Успешен ден! БНТ подкаст.